То си инвалид пък е, не съм обаче човек. Ще кихна два пъти към Корел. Аргенари! Нали нямаше право? Нищо няма. Гена по-добре си, давай. Спокойно, Гена, спокойно. Дай центъра да държат центъра. Внимателно. Немо, като по-насам, става от само. Колко път съм го дошъл на това? Той нищо не претел. Бъдете горе, не то, от другата страна, да седи само отгоре. Да на някой по бундук да се превезе. Това ще прави, какво игра? Даже може да умреш шанс да влезе, за да го правиш. Абе, не го гони сеси на едно място. Чакай го това да е. С лявата ръка, с лявата ръка. С лявата ръка. То как му фана брата си капан. Дръж, ей, няма го пускаш. Крада! Преди направиш през цялото. През цялото рамо преди да се въртиш. През цялото рамо. През цялото рамо. Вече ще разпредете. Наляво е. А, така.
Ами да вече няма. Няма вече нищо не сила. Нищо. Аз ще съм бръкнал да му смажем се тук. Кълпе е разкъпан. Аз ще ме тук ядеш. И да правиш всичко това, аз ще смори се супер. Така ме гледаш. Значи много добре, само паща, само аз съм ги дай ми да крата обаче да си минути на рутин. Айде. Виж се задържа много място да си чеш. Ще здрайки. Аре бе, той не го може това бе. То спорт не е неговия. Еми, какво? Аз се правя, че не го чувам. Гена, аре, измолил се много вече. Как е времето, някак е време. Нека държи центъра ти, По-драги, доста по-драги. Айде, добре, айде. Браво, Гена. Ами, рамото да отгоре. Булгар, рамото да отгоре. Рамото да отгоре. Айде сега. Айде да отгоре. Сядай, сядай! Гарда! Браво, Агел. Браво, браво. Това на късмет ги прави тия избухи. Е много як за това. Е, това е момент, защото дава цели. Ползвай са. Ма бързо. След здесь отгледа томът за отърто само там на игра. Дай да се отгледа. Точно така, държи си там. Е, така, като лидера си са там, готов за тебе. Дай, кръв. Той това ще съм. Единствено машината и... Качи. Да, дай си това. Как ще стане? През главата и работа по ръце. Айде, по тебе, ръчки. Пробай трегъл. Това не е това. Да, така. Ръчките ми тия таза. Ебата на таза пробай. Има долу тези ръце. Снима ли ви? Да. Не. А, така. Армбар. Само че го избиваш. Стабилно не съм учил. Той ще обърка сам нещата. Еми той не може това. Виж го, че стиска само. Стой го, нека се помоли малко. Айде, бъркай по-отпред. Гена, само пише, спокойно. Той не мога. Бъркай му между краката, не мога. Това е възможност. Това ще да бъркай. Айде, нека чудили сега го напусти. Стой само лаката на лявата. Браво, Гена! Какви сте шутове в главата, бе? Айде, четвърка можеш там, четвърка на близкия крак. Давай, Гена! Точно така! Дай! Давай! Опъвай го, Гена! Опъвай го! Не, ниско долу, няма да стане там. Ниско долу. Става да го потни! Браво! Напъвай го! Не бързай, дръжи тази позиция, само там не бързай. Посегни с лявата ръка, фани петата. С лявата ръка петата фани. С лявата ръка. Посегни с лявата ръка, фани петата. Дай да извади коляно там. Качвай. С левия крак ръбочи. Ще стиска там, остави го да стиска Самуи. Спокойно, не мога да души там. Остави го да стиска. Нека стиска Самуи там. Добре, спокойно, айде сега, ти пак го вкараш гарда. Са пак в гарда. Точно така. Пак в гарда да влезне. Остави го, нека стиска. Будай го само нагоре да се буди той.
Време! Стоп!